Здравейте, приятели, аз съм Боби Легенд и сега игра в Майнкрафт. И изтеглих си един страхотен мап, който много ме кефи. Ето вижте това. Сега ще ви показвам, които ги знам. Аз още не знам много ютубъри. Още съм леко новичък в ютуб. Ето това е Venom the Doctor. Това е Наро, ако не бъркам. Той не го знам. The Immortal, Ризъл, Босайден. Да. Борнгот, Фридъм, Трочимус, Боинг, Никича, Харито, май че го казах, в едно БГ и Знака. Ако моите клипове ви харесват, се абонирайте. Може да се абонирате, да харесате клипа, да ми харесате клиповете и да напишете, да драснете едно коментарче. Значи много яка главата, така много яка. С златна такава, златна коса, сини очи. Бос. Мапът е много кочин. А какво трябва да намеря в главите? Аз не разбрах. Чакай, това да не е термито. Да, това е термито! Яко! Просе, падай! Не падай. Това ще бъде за клипа. Какъв чит извърших неща. Аз дори 200 не мога да стигна до там. И чао.